Здравейте хора, аз съм Dubstar и реших да направя това кратко видео, за да ви покажа едно нещо, че моя акаунт от сега ще се казва MacGamersProz. Защо? Защото MacGamersTV ще бъде нашия нов, как да го кажа, ще бъде нашия нов акаунт, т.е. не акаунт ми, нашия нов геймплей отбор. И вместо да правя някой нов, реших да направя моя акаунт такъв. За сега съм качвал само аз и сигурно само аз ще качвам, но не е сигурно. Така, има бакграунд отзад, картинката новата и MacGamersProz. Защо го кръстих MacGamersProz? Защото като го кръста MacGamersTV тъпия Google Plus не иска да направи MacGamersTV. Но иначе сме MacGamersTV. И ще казвам с всеки влюб, че сме от MacGamersTV. Добре, това е всичко от мен. Тя се харесва клипа. Ако ви е харесал, знаете какво трябва да направите. Трябва да се абонирате, да харесате клипа. Да, и това е общо взето.